Да благодаря на финансиращия фонд, които спомогнаха за обновяването на този важен за Стара Загора и за града ни обект. Аз искам, разбира се, да благодаря най-много на екипа, който работи, защото без усърдната работа нямаше да бъде факт днес това откриване. Така че благодаря на хората, с които работя. Надявам се старозагорци да харесат зоопарка и да го ползват със здраве. Пожелавам им много усмивки, най-вече на децата, които ще запомнят, сигурен съм, тези свои моменти, в които посещават този обект и се срещат с животните, може би за първи път в живота си. Така че живи и здрави бъдете, усмихнати, доволни, щастливи. Пожелавам на всички още веднъж да се насладят на това прекрасно бижу за Стара Загора. Хубав ден!